За един месец проверки в София са написани само 44 акта за различни нарушения. А това е месецът на празниците. Резултатът е от 400 проверки в заведения, молове, на обществени места. За това изискват ли се зелени сертификати, носят ли се маски, където трябва. Излиза, че всички навсякъде спазват правилата. Дали е така? Наш екип провери. Започваме. След разпит в прокуратурата за това какво знае по аферата Хемус, вътрешният министър Бойко Рашков посочи ГЕРБ като получател на 30-40% от авансовите пари за магистралата. ГЕРБ обвини Рашков, че лъже и ще го съди за думите му. КПКОНПИ прати на прокуратурата данни за корупция около сделката за тестовете за учениците, купени докато Стойчо Кацаров беше служебен здравен министър. Пожар в училище в Симеоновград по време на първи учебен час. 440 деца бяха евакуирани, след като се задействала противопожарната система. Децата ги изведохме като на вън тук. Позабавляваха се от системата и бързо се реагира от пожарната. Предпазни маски с охлаждане, автономни превозни средства и космически капсули за многократна употреба. Новите постижения на потребителската електроника в Лас-Вегас. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосов. Добър вечер. Разпит на вътрешния министър в първия работен ден на годината. Бойко Рашков даде показания като свидетел по делото за авансовите плащания на магистрала Хемус. Според Рашков, между 30 и 40% от авансовите пари вместо за строителство са отивали към партия ГЕРБ. Бившите управляващи обвиниха Рашков в лъжа и го дават на съд. От прокуратурата съобщиха, че по време на разпита свидетелят не е посочил конкретика и определил изказванията си пред Националното радио като политически. Иво Никодимов събра позициите по казуса, вижте. Хем писаха шат, обаче не е било шат. Шат на патката глава. С тези думи вътрешният министър излезе от прокуратурата след разпита. Бойко Рашков обясни, че както всеки, така и той се е отзовал на призовката. Нямал никакви притеснения да отговори на въпросите и бил провел сериозен разговор с наблюдаващия прокурор. И на практика съм казал, че от средствата, които са отделени за строителството на отделни лотове на автомагистрала Хемус, не всички пари са отивали за самото строителство. От тези средства, да кажем от 50 или 60 милиона или 70-80, толкова колкото авансово са превеждани на някои от фирмите, представили се като строители на магистрали, са отделени между 30 и 40% от тях, които са се насочвали към една политическа партия. Коя е тя? Прокуратурата поиска да й каже с апломб миналата седмица и аз им я казах днес. Това е политическата партия ГЕРБ. Според Рашков, доказателства за твърденията му трябвало да събере прокуратурата. Той обясни още, че в държавното обвинение се занимавали само с парите за строителството на лот 5 от автомагистрала Хемус. Но същевременно не обръща внимание на няколко други материала, които са били предмет на проверки в друга наша служба, приключени са и са изпратени в прокуратурата с становище да започне да се образува и започне наказателно досъдебно производство. До момента, от началото на месец декември до днешен ден, нямаме отговор от прокуратурата дали и какво е взела ли решение и какво е то. Бойко Рашков обясни и защо не е казал конкретни имена на хора по време на разпита в прокуратурата. Аз заявих на прокурора, че нямам доверие в прокуратурата и съм напълно убеден, че ако кажа конкретни факти, ако се задълбоча съвсем, тази информация цялата ще отиде към Борисов. А Борисов, нищо чудно в един момент да стане мишена на самата прокуратура. От ГЕРБ обвиниха Бойко Рашков в лъжа. Ще го съдят, за да докаже твърденията си в съда или да понесе отговорност. Според бившите управляващи, вътрешният министър отклонява вниманието от фалитите на бизнеса, високите цени на тока и газа, проблемите в здравеопазването и по-ниския от обещания ръст на пенсиите.
От прокуратурата припомниха, че Бойко Рашков е призован заради интервю в БНР, където е заявил, че за него не е тайна къде са парите за Хемус. Отказал е да бъде правен звуков и видеозапис на разпита. Не е посочил конкретика нито за хора, нито за места, на които евентуално са предавани въпросните пари. По време на разпита Рашков определил изказванията си пред Националното радио като политически и е заявил, че не могат да бъдат други. Съобщават още от прокуратурата. По разследването за Хемус до момента единственият обвиняем за изпирането на 53 милиона лева е футболният съдия Борислав Колев. Сменяме темата. След рекордното повишение на газа с 30% от 1 януари, предложение за по-ниска цена с 32% от 1 февруари. От Булгаргаз изразиха такова намерение с аргумента, че пазарните и климатични условия са благоприятни, а енергийният министър заяви, че няма да допусне хора без парно и през зимата и спекулации по темата. Работодателите обаче останаха недоволни от компенсациите за скъпия борсов ток и в отворено писмо искат среща с премиера Кирил Петков, за да настояват за отпадане на тавана на държавната помощ за тях. Какво ще стане с цените на тока и газа? Николай Минков работи по темата. Настоящите по-ниски котировки на природния газ на европейските хъбове, топлото време и ниската консумация вероятно ще се отразят и на цената на синьото гориво надолу през февруари. Това прогнозира министърът на енергетиката Александър Николов. Колкото до искането на бизнеса да падне тавана на държавната помощ заради по-скъпия борсов ток, той заяви, че на този етап това желание няма да бъде удовлетворено. Вижте и подробностите. Според Булгаргаз, ако до 10 януари се запазят настоящите цени на европейските пазари от 65 евро за мегаватчас, може през февруари да се заложи поевтиняване на газа с 32%. Според кмета на София, топлофикациите, в частност столичната, трупат огромни загуби заради драстичния скок на синьото гориво през януари и невъзможността да се компенсира цената заради мораториума върху парното за бита. Тя призова държавата за намеса. С изключителна важност това са покачващите се цени. Видяхме от 1 януари отново и то с 30% се покачи цената на газа. Това за много от нашите дружества е наистина изключително тежко, както за Топлофикация София, която продава на цени от 47 лева за газ, а купува на 133 лева за газ вече. Аз съм поискала още преди празниците среща с министър-председателя. Енергийният министър обясни, че се разработва механизъм, по който топлофикациите и газоразпределителните дружества да получат компенсациите, за които са отделени 200 милиона лева. Сумата ще бъде актуализирана, ако е необходимо. Искам изрично да подчертая, че спекулации относно фалити и спиране на топлоподаване по време на отоплителен сезон няма да бъдат допуснати. Понижението, което се наблюдава през последните две седмици, вероятно и при запазване на текущата тенденция от топло време, намалена консумация и увеличен съответно доставки на втечнен газ, ще се отразят в началото на месец февруари. В отворено писмо бизнесът настоява за спешна среща с премиера, за да се промени схемата на държавната помощ за фирмите заради скъпия индустриален ток. Искат и отпадане на тавана от 30%. Този таван не компенсира в почти никаква степен огромните свръхразходите за електрическа енергия. Това, което ние предлагаме, е тази компенсация да има до тогава, докато има този драстичен скок в стойността на електрическата енергия. Ние предвиждаме това нещо да бъде до края на първото тримесечие на тази година. Енергийният министър обясни, че няма да се променя схемата, тъй като през последните седмици цените на борсата рязко падат, а не всички фирми имат енергоемки производства, поради което трябва да има диференциация на помощта. Относно цените на електроенергия, липсата на контрол на разходите и липсата на споделена отговорност с бизнеса и предприемачите създава възможност и потенциален риск от спекулации. Шоковото поскъпване, което бизнесът очакваше и средни цени надхвърлящи 700 лева, за момента не е факт. Днес пиковата цена на борсата бе 375 лева за мегаватчас. А компенсациите за бизнеса заради високите цени на тока няма да бъдат променени обаче, въпреки настояването на бизнеса, за което научихте преди малко, поне за сега. Такава промяна не се предвижда. Според вице-премиерът и финансов министър Асен Василев, мерките са така разработени, за да стимулират компаниите да пестят електроенергия.
До края на месеца в парламента ще бъде внесен бюджета за тази година. Темата следи и репортерът ни Цветелина Катанска. Добър вечер! Добър вечер! Началото на пенсионната реформа ще бъде заложено още с приемането на бюджет 2022 в края на февруари. Окончателно обаче ще се търси решение в актуализацията, обяви финансовият министър Асен Василев. По думите му, другите сигурни мерки, които ще бъдат заложени в цялостния бюджет на държавата, е за справяне с COVID, като за пандемията ще са заделени между 2 и 3 милиарда лева, а също така и за инфраструктурни проекти. Вече бюджета на Агенция Пътна инфраструктура ще е реален и около 1 милиард и 200 милиона лева. Повече по темата вижте. Министерството на финансите обмисля да предложи по-висока минимална работна заплата от 710 лева в бюджета за тази година. Промяна на основни параметри като минимална работна заплата, максимален осигурителен доход са винаги свързани с бюджетната процедура, защото те трябва да бъдат остойностени както в разходната, така и в приходната част на бюджета. Предстои бюджетът да бъде обсъден на тристранка с социалните партньори, прият на Министерския съвет и внесен в Народното събрание до месец. Това, което сме заложили в коалиционно споразумение, до 30 юни да се изработи изцяло нов модел на пенсионната система, който да отговаря на всички искания и всички виждания на различните групи и пенсионери, и работодатели, и профсъюзи, така че този модел да бъде по-честен. По думите на вицепремиера не се обмисля промяна на помощите за бизнеса заради високата цена на тока, както и отпадане на тавана на компенсациите за мегават час. Един бизнес може да работи примерно събота и неделя, но да не ползва пикова електроенергия през седмицата. Това значително може да намали неговото потребление. Точно за това и дизайна на мярката е такъв, че да насърчи бизнесите да бъдат малко по-гъвкави, използвайки електроенергия в рамките на седмицата и в рамките на деня. Вицепремиера похвали и дейността на НАП, които са отчели допълнителни приходи над тези идващи от инфлация и растеж на икономиката. Общо постъпленията от данъци са 28 милиарда и 200 милиона лева, което е с 3 милиарда и 200 милиона повече от миналата година. Българската банка за развитие отпуска две нови кредитни линии за 60 милиона лева, с които да се подпомогнат туристическите фирми и представителите на бранша. Меморандумът беше подписан в Министерството на туризма. Лихвата по кредитите ще бъде 2,8%. Те ще бъдат давани с гратисен период от 12 месеца за ресторантьорите и 18 месеца за хотелиерите. Николай Минков за условията на помощта сега. Между 500 и 750 хиляди лева варира таванът на кредитите за микро, малки и средни фирми в туристическия сектор в зависимост от техния персонал. Ресторантьори и хотелиери могат да се възползват от три вида продукта, като е предвидена възможност за финансиране и на фирми с просрочени задължения до 90 дни. Рефинансираните кредити могат да бъдат срочени до 2 години, като се облекчат погасителните вноски. Виждате съвсем ясно, че ние сме се насочили точно към проблема, който сме идентифицирали в туризма, т.е. един от най-засегнатите сектори от COVID-кризата, липсата на оборотни средства и именно там се опитваме да помогнем. Според министъра на туризма, подкрепата на Банката за развитие за засегнати от пандемията сектор е знак за политиката, която ще води новото управление към бизнеса. И искам да поздравя ръководството на ББР за това, че те наистина връщат банката към нейните устои и към това, което беше предвидено тя да прави, когато беше създаден. Да подпомага и финансира малкия, средния и дребния бизнес. В последствие обаче тя се превърна в обслужваща банка на няколко едри котарака. Министърът на иновациите и растежа разкри бъдещите мерки, които разработва Банката за развитие и неговия екип. Следва мярка в посока земеделие. Предстои от оперативната програма също да създадем съвсем скоро нов продукт относно енергийна ефективност, който ще бъде около 130 милиона лева. Така че работим много активно за подкрепа на българската икономика. Банката за развитие е договорила кредити за над 388 милиона лева по гаранционната програма. Става ясно от декемврийския бюлетин на финансовата институция.
Вицепремиерът и министър на икономиката и индустрията Корнелия Нинова инициира експертен съвет, който да работи по закон за регламентиране на дейността на колекторските фирми. Той ще се събере за първи път в парламента този четвъртък. Последният такъв законопроект беше внесен преди година от Майя Манолова, но така и не беше гласуван. А министърът на труда и социалната политика определи COVID-добавката за пенсионерите като популистка мярка, която няма място в пенсионната система. В сутрешния ни блок Георги Гьоков обясни, че таванът на пенсиите няма да бъде премахнат тази година. Обсъждат се повишаването на минималната работна заплата и на обезщетението за безработица, които ще станат ясни при бюджетната процедура. Като популистка мярка на парламента определи COVID-добавката към пенсиите социални министър Георги Гьоков. Искам хората да са наясно, че тия 120 лева COVID-добавка сега в бъдеще 60 лева от януари месец нямат нищо общо с пенсията и с осигурителен принос на лицата към пенсионната система. Тази добавка от 60 лева ще се изплаща до юни месец. Освен това, припомни за ръста на социалната пенсия, която става 170 лева, а минималната се повишава до 370 лева. А с преизчислението на всички пенсии, средното увеличение е над 12%. Нивата на пенсиите няма да са по-ниски от това, което са получавали през декември месец пенсионерите. Ако идентифицираме някакъв проблем, определена група, която е по някакъв начин засегната от размера на пенсията, ние моментално ще коригираме още от следващия месец. Таванът на пенсиите обаче няма да бъде премахнат през тази година. Относно минималната работна заплата, министърът очаква тя да се повиши с приемане на новия бюджет. Според него, минималният доход на работещите може да се определя по нова формула, както настоява Европейския съюз. Да се постави минималната работна заплата в зависимост от средната работна заплата за предходната година. Средната работна заплата за предходната година, например, казвам 50% от средната работна заплата. А относно минималната работна заплата в Европейския съюз, той каза... Когато кажем минимална европейска работна заплата, това не означава, че за всички европейски държави членките заплата минималната ще бъде една и съща. Просто механизма за определението на работната заплата ще бъде един и същ. С новия бюджет се обмисля минималното обезщетение за безработица също да се повиши, но според министъра то трябва да бъде такова, че да стимулира хората да си търсят работа. Ниските нива на безработица у нас министър Гьоков не отдава на фактори, зависещи от държавната политика. Но аз съм далеч от илюзията, че това се дължи на някакви много сериозни действия от страна на държавата. По-скоро се дължи и на имиграционните, трудовата миграция на потоците и от много други неща. Майчинството остава без промяна в размер от 650 лева, но министърът ще настоява то да се изравни с минималната работна заплата. Дали това ще стане факт, ще зависи от държавния бюджет за тази година, не по-рано от февруари. Антикорупционната комисия дава процедурите за купуване на бързи антигенни тестове за учениците на прокуратурата. От КПКОНПИ са открили данни за корупция. Проверката на комисията беше образувана по сигнали, включително и на бившия заместник здравен министър Димитър Петров за нарушение от страна на екипа на служебния здравен министър Стойчо Кацаров. В хода на работата си от комисията на Сотир Цацаров са установили, че определени търговски дружества са били толерирани и определени доставки са били забавени, в резултат на което са били облагодетелствани определени фирми. Това от своя страна е довело до ощетяване на бюджета на Министерството на здравеопазването. Още при старта на тази проверка Стойчо Кацаров отхвърли всички обвинения. Днес не беше открит за коментар. Няма да има нови по-строги мерки заради навлизащия в страната вариант Омикрон на коронавируса. Но влизащите в България от страни с много заразени вече ще представят отрицателен PCR заедно с зеления си сертификат. Това реши и новосформирания пандемичен комитет към Здравното министерство, който заседава за първи път днес. В София, където ръстът на заболелите през последните дни расте най-бързо, заседава общинския щаб. Какви са решенията, които взеха? Карина Караньотова ще ни каже. Добър вечер! Добър вечер. Да, броят на заболелите в София наистина расте. Знаете, от началото на новата година София вече се намира и в тъмночервената зона. Затова започва вече да се усеща и недостигът на легла. В момента те са общо 1507, 247 от тях са интензивни легла, като от тях свободни в момента са само 48, а от леглата за неосложнени пациенти, които са 1260, свободни са 520.
26. Затова от здравната инспекция ще разкриват и нови легла, където се налага. От РЗИ София съобщават също, че за месец декември са направени 400 проверки за спазване на противоепидемичните мерки, като са съставени 44 акта, както и че започват набирането на доброволци за карантинираните лица. Заради усложнената ситуация, днес заседава общинския щаб. На срещата с кмета на София Йорданка Фандъкова и здравния министър Асена Сербезова се реши, че ще бъде затегнат контрола по спазването на мерките, както и че се възобновяват изнесените пунктове за вакцинация. От днес вече работят пунктове за вакцинации в 7 ДКЦ-та, както и на метростанциите НДК и Софийски университет, където днес дори вече се образуваха опашки. А от уикенда пък се възстановяват изнесените вакцинационни пунктове и в търговски центрове. Днес от БНТ решихме да направим проверка. Възможно ли е, лесно ли е в заведение или в търговски център да се влезе без зелен сертификат. Вижте какво показа нашата напълно импровизирана проверка. Първото заведение, в което влизаме, е на самообслужване и персонала иска зелен сертификат още при поръчването. Проверява се на око, без да се използва приложението за валидност на сертификатите. В следващото заведение, отново за хранене, но с сервитьори, донесоха меню, но никой не провери за сертификат и поръчката беше изпълнена. Опитваме се да влезем и в един от столичните молове без представянето на зелен сертификат. Влизаме през паркинга. Охраната проверява само единия вход към ескалаторите, а от другия хората влизат без контрол. За 4 секунди сме в търговския център. Тази врата защо не проверява? От тук си влизат хората без проблем. Не е влязал никой без сертификат. Но... аз влезох без сертификат, имам клипче и пред мен още двама души. Баните микрофонът тук. Кой ви разреши да... Никой. Ние правим проверка дали можеш да влезеш без сертификат и влезохме. Може и до б***та да еш без сертификат. По банките може. Охраната ни обясни още, че след като човек каже, че отива до супермаркета или до банков офис, той няма право да го спира. Работата на полицията била да проверява дали човекът влиза и в други магазини. Полиция в мола обаче не видяхме, но пък хората масово носеха маски. Маски се носят и в градския транспорт, като най-често наредбата нарушават ученици и студенти. От утре от общината засилват проверките и контрола за спазване на въведените противоепидемични мерки. Ще засилим контрола за спазване на мерките, такива каквито ги има, носенето на маски в градския транспорт, най-вече в публичните места. Знаете, че ние помагаме, Столичната община помага в това отношение с нашите служби. Също така подготовката на общинските болници, за да можем да сме сигурни, че ще могат да се справят и с тази вълна. От днес отново работят вакцинационните пунктове в метрото. На метростанция Софийски университет през целия ден имаше опашка. Изчаквахте или заради сертификата? Заради сертификата най-вече. За да могат да си ходят свободно на университет, на работа и така. Иначе до сега пречка ли беше, че нямате сертификат? Да. Училищата и детските градини продължават да работят както до сега, защото се оказа, че децата не са преносители, каза още столичния кмет. В същото време германското списание Шпигел излезе с материал, че германци, които са против ковид-мерките и против ваксините, масово отиват в България. Според изданието, черноморски град Ахелой е предпочитан, тъй като там никой не спазвал противоепидемичните мерки. Има ли германски изселници антиваксъри? Открили своя рай в Ахелой? Провери наш екип. Според материала на Шпигел, в този затворен комплекс в Ахелой живеят голяма група германци, противници на ковид-мерките. Според автора, тук животът е евтин, а напротив, епидемичните мерки се гледа през пръсти. В действителност в комплекса живеят около 30 германци, но не искат да обсъждат с нас COVID-19. Не искам да коментирам. Не искам да имам нищо общо с това. Вакцинирана ли сте? Не те интересува. Аз вас питам ли ви дали сте вакцинирани? Според немското издание, групата германци се събират всеки вторник в това заведение. Днес не ги откриваме, а служителите на ресторанта отричат клиентите им да са антиваксъри. Пълна лъжа. Хората не са антиваксъри, просто се събират, хапват си, говорят се, забавляват се. От хора без сертификат с антитела и ваксина не се допускат. Те даже още от вратата така си показват. Всички сме ваксирани тук. Шефа никой не, той не излишно не предпази никой да не влиза без ваксина вътре.
Показваме статията на Ханс от Белгия, който от 2 години живее в съседство до германците. Казва, че написаното до някъде е вярно. Има много германци против ваксините, но те са в Германия, правят и протести. Тук не съм забелязал. Аз живея в България, защото тук е по-евтино, но наистина няма контрол на мерките. Ваксиниран съм, но не всеки път ми искат сертификата в магазините. 2 пъти да ме видят и повече не ми го искат. Написаното в немското издание изненадва Димитър Горанов, който живее в комплекса също 2 години. Дъщеря ми е видяла това нещо и ми го изпрати веднага по Фейсбук и ми писа и SMS и това. Вика, виж, баща ми, какво става там при вас? Вика, нищо не става. На този фон обаче е факт, че Бургаска област е на прага да влезе отново в тъмночервената зона. Към днешна дата заболелите на 100 000 души са 482. А в Хърватия е регистриран първия случай на флурона. Внимание, това е комбинирана инфекция от COVID-19 и грип. Заразена е 27-годишна жена. Здравните власти съобщиха, че пациентката проявява леки симптоми на вирусите и към момента не е в тежко състояние. Във френския град Марсилия пък е открит нов вариант на COVID-19. За първи път новата разновидност на коронавируса е засечена при човек, който се е върнал от Камерун. При последвало изследване, нетипични мутации на вирусния геном са открити в пробите на 12 души. Но колко е опасен и колко е заразен новият вариант, за сега не е ясно. Случаите са регистрирани миналия месец и всички са в района на Марсилия. Единственото, което френските учени потвърждават на този етап е, че новият вариант не се разпространява бързо. Заразата с Омикрон пък продължава да се разраства и то с безпрецедентна скорост. В Съединените щати за денонощие са регистрирани повече от 1 милион нови случаи на COVID-19. В Европа разпространението продължава с много бързи темпове. За последните 2 седмици случаите на COVID-19 в Флорида са се увеличили с 948%. Независимо, че Омикрон е по-лег вариант в сравнение с Делта, между Коледа и Нова година в Съединените щати, броя на приетите в болница е нараснал с 40%. 62% от населението на Съединените щати е напълно вакцинирано. Само 1/3 от имунизираните са си поставили 3-та доза. От вчера тя е разрешена и за деца над 12 години. Не е същото, когато децата учат от вкъщи, така че колкото повече деца си сложат ваксини, толкова по-бързо ще могат да продължат нормалното си обучение. Заради Омикрон вълната в много райони на Съединените щати удължиха училищните ваканции. В Европа, независимо от увеличаването на случаите, за сега масовата практика е училищата да не се затварят. В условия на национален локдаун учениците в Нидерландия ще се върнат на училище от 10 януари. Университетите обаче остават затворени поне до 17 януари. Присъствено започнаха часовете и за учениците във Франция. Страната продължава да регистрират средно по 200 000 новозаразени за ден. В долната камера на френския парламент и днес дебатират за вакцинационните паспорти. Правителството настоява за въвеждането им, за да се избегне повторно затваряне на бизнеса. Ако мярката бъде одобрена, невакцинираните няма да имат достъп до заведения, театри, кина и извънградски обществен транспорт. Присъда за най-младата милиардерка на Америка. Дело, което цяла Америка следи с най-голям интерес. Основателката на компанията Теранос, която обеща, че изследване на само капка кръв ще засича стотици заболявания, е излъгала инвеститорите си и постанови Калифорнийски съд. През 2003, когато е 19-годишна, Елизабет Холмс успява да привлече огромни инвестиции от влиятелни и известни личности. Успява да увеличи стойността на Теранос на 9 милиарда долара. Обещава революционен метод на кръвни изследвания с специално разработен от компанията и апарат, наречен Едисън. Оказва се обаче, че това е измама, а методът засичал само наличие на херпес. Обвиненията за измама и заговор към 37-годишната Елизабет Холмс предвиждат до 20 години затвор. Министрите на външните работи и на страните от НАТО ще заседават извънредно онлайн този петък, за да обсъдят струпването на руски войски по украинската граница и европейската сигурност. Срещата се провежда дни преди ключовите руско-американски разговори в Женева следващата седмица. Държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен проведе с нощи телефонен разговор с външните министри от Букурещската деветка, страните от източната част на Евросъюза и НАТО. Министърът на външните работи Теодора Генчовска също участва в разговора. Според пресцентъра на Министерството на външните работи, Генчовска е споделила общата загриженост за сигурността на Украина и е приветствала дипломатическите усилия за убеждаване на Москва да предприеме мерки по деескалация. Външният ни министър е подчертал и необходимостта от надежна отбрана и възпиране по източния фланг на НАТО.
Днес министър Генчовска е приета за изследване във Военно-медицинска академия със съмнение за коронавирус, след като се е почувствала неразположена, съобщиха от Външното министерство. Активна подготовка тече за предстоящата среща между Кирил Петков и бъдещия премиер на Република Северна Македония Димитър Ковачевски. Външнополитическият съветник на Петков Весела Чернева е била в Скопие с тази цел, съобщиха за посетил нас от Министерския съвет. Дни преди консултативния съвет за национална сигурност при президента по въпроса за Скопие, експерти предупреждават, че все още няма никакъв прогрес в работата на съвместната историческа комисия. Още от Александър Марков. Новината за посещението на Весела Чернева в Скопие, потвърдена за БНТ, маркира активната фаза в усилията на българското правителство да динамизира разговорите с Скопие. Предстоящата среща между българския премиер Кирил Петков и Димитър Ковачевски, който в средата на януари трябва да положи клетва като премиер на Република Северна Македония, се очаква да надгради българската позиция към Скопие. Или поне такива са очакванията на Кирил Петков. Петков вече заяви, че ще бъдат създадени допълнителни комисии към историческата, така по икономика, бизнес взаимоотношенията в областта на културата и туризма. Тези комисии трябва да бъдат създадени, както разписани в договор за приятелство и добросъседство от 2017 година, а и в коалиционното споразумение на управляващите. Експерти обаче предупреждават, в Скопие все още няма воля за разрешаване на натрупаните с десетилетия проблеми по отношение на историята и правата на хората с българско самосъзнание в югозападната ни съседка. Вижте още. Весела Чернева е била в Скопие на 2 януари по директна заповед на Кирил Петков. Двете страни подготвят срещата Петков-Ковачевски, която анонсира самия Петков, с идеята за надграждане на българската позиция към Скопие. Новият македонски премиер трябва да дойде в София, тъй като той има нерешени проблеми с България. Той желая членство на Скопие в Европейския съюз. На този фон продължава блокажа в работата на историческата комисия. Те искат някакъв вид бартерна сделка. Те да се откажат от нещо, пък ние да се откажем от друго. Но това е история, извинение. Не може да режеш като в месарницата и да кажеш дайте ми шола, тук ми дайте плешка. Историята е една. Експерти одобряват желанието за надграждане на българската позиция, но според тях ще е грешка промяна в позицията ни при липса на напредък в разговорите за историята. По никакъв начин не трябва да се отстъпва от нашите искания за в областта на компетенциите на тази смесена историческа комисия, тъй като тя на практика рефлектира и върху езикът на омразата. Българската позиция е известна още от 2019 година чрез рамкова позиция на парламента. Беше повторена и в протокол 5+1, анонсиран от президента Радев в Словения, а именно спиране на езика на омразата, резултати от работата на историческата комисия, край на гоненията срещу българите в югозападната ни съседка. Те подписаха ли договор за приятелство с България? Да, подписаха. И казвам, какво е изпълнено от него? Ими нищо. Ние нямаме инструмента, с който да ги подбудим да изпълнят това, което е в тези 6-5 точки. Въпреки неизпълнението на договора от 2017, очакванията и на Скопие са за нова динамика в двустранните разговори. Очакуваме конструктивни разговори с новата влада в Република България, вракене на довербата, разговор по однос на суштинските прашения, кои што ги имаме на маса и бързо деблокирање. След Фейсбук публикациите на Слави Трифонов, в които настоя Скопие да спазва договора за добросъседство, България да влезе в Шенген и да получи безвизов режим за Америка, коалиционните партньори препотвърдиха единството на българската позиция. За нас е важно с Република Северна Македония да развиваме много активни връзки, както в областта на икономиката, така и в областта на науката и образованието, които са съседни, както знаем, едната област храни другата. Ние не сме пазар, в който Македония да има страстното желание да влезе. Нямаме стратегическа политика. И новото правителство, за съжаление, продължава същия дух. Те искат, ако може, това да се реши в рамките на 6 месеца. И няма да може да се реши. В коалиционното споразумение между Продължаваме промяната, БСП, Има такъв народ и Демократична България е записано, че коалицията ще запази единната ни позиция към Република Северна Македония. Процеса по динамизиране на разговорите между двете страни се очаква да започне в средата на януари. Александър Марков за предстоящата среща между български и македонски премиери и липсата на напредък в разговорите до сега. 440 деца от училище Свети Климент Охридски в Симеоновград бяха евакуирани тази сутрин заради пожар в котленото отделение. Няма пострадали при инцидента, който стана по време на първи учебен час.
Задействала се оповестителната система в сградата, учениците и персоналът бързо били изведени, а електричеството спряно. Децата ги изведохме като на вън тук. Позабавляваха се от системата и бързо се реагира и от пожарната. На място пристигнали и два екипа на пожарната, която се намира наблизо. Пламъците били бързо потушени. Реална опасност има не само дима. И температурата и огъня, които създадоха, има реална опасност. Но времето оказа голямо влияние, че всичко беше на време. Сигнала, реагирането. Децата дори не разбрали какво се случва. Причина за запалването е техническа неизправност в една от горелките на котлите. Всеки месец фирмата, с която имам сключен договор за надзор върху тези технически съоръжения, идва и проверява съоръженията. И съставя протоколи. Не са констатирани нарушения до сега. Електричеството в сградата е възстановено, но утре занятията ще продължат в електронна среда. Очаква се сряда децата и учителите да се върнат в клас. Трагичен инцидент в София в нощта на Нова година. Възрастна жена е починала при пожар в жилищен блок в квартал Света Троица. Разследва се дали огънят е тръгнал от хвърлена на терасата пиратка. Случаят предизвика остра реакция в социалните мрежи. В нощта на Нова година, минути след 1 часа на телефон 112 е получен сигнал за пожар в столичния квартал Света Троица. Пламъците са обхванали терасата, която се намира на втория етаж на жилищната сграда. В празничната нощ повечето съседи не са били вкъщи. Според очевидци, първи на възрастната жена са помогнали група младежи. Младежите разбили вратата и си проправили път, като използвали кофи с вода, разказват очевидци във Фейсбук. Възрастната жена била в безпомощно състояние в хола, но въпреки това успели да изнесат навън. Бади се колежка, която каза, че нашия апартамент гори и съответно хванахме такси и веднага се пребрахме вкъщи. Но се оказа, че не е нашия апартамент, а е долния. При вас поражение има ли сериозно? Не, само външно. Жената е откарана в болница в тежко състояние, но ден по-късно е починала от раните си. Случаят предизвика бурна реакция в социалните мрежи. Причината, според съседи, има голяма вероятност пожарът да е тръгнал от хвърлена пиратка. Гърмяха много. Гърмяха и беше много неприятно. Явно някаква пиратка е паднала, предполагам, от горето. Няма откъде друга, да? Или някой отдолу я метна нарочно, не знам. От пожарната нито потвърдиха, нито отрекоха подобна версия. По случая образувано досъдебно производство. Експертиза трябва да установи каква е причината за пожара. Пуснаха мъжа, задържан за кражбата на джипа на бившия президент Росен Плевнелиев заради липса на доказателства. Луксозната кола изчезна преди празниците от подземния паркинг на столичен мол. От прокуратурата обвиниха като помагач в кражбата Илиян Димитров, известен на полицията с прякора си Бабичката. Според Софийския градски съд, обвинението срещу Димитър почива на съмнения и оперативни данни, които не са процесуално проверени. Също така, при разпознаването, съпругата на Плевнелиев не е била категорична. Пред разследващите тя описала пухкав мъж с черна кожа, а задържанието от полицията е слаб и светъл. Техническото средство, с което се твърди, че е източена информация от ключа на колата, също не е установено и намерено. От дома на обвиняемия не са иззети нито уличаващи вещи, нито дрехи и раници, отговарящи на описанието. 10 години след трагедията в село Бисер тръгна делото, което трябва да посочи, че е отговорността за скъсалата се тогава язовирна стена и наводненото село, където загинаха 8 души и над 50 къщи бяха разрушени. Делото на Харманлийския районен съд стартира след два неуспешни опита и е срещу бившия областен управител на Хасково Ирена Узунова. Тя е обвинена, че не е изпълнила задълженията си за планиране на защита при бедствия и не е осъществила необходимата организация. Призовани са 88 свидетели и 11 вещи лица. В залата стана ясно, че много от свидетелите са починали, което налага да бъдат призовани като свидетели техни наследници. Разпитите продължават в следващите 3 дни. А свлачище блокира две улици и откъсна 4 къщи в град Ветово, Русенско. Няма пострадали. Хората са предупредени да напуснат домовете си, защото срутването може да продължи. Пред очите на живеещите на улица Драва започнала да извира вода. Малко по-късно настилката се пропукала и улицата буквално изчезнала. Част от домовете останали без изход. Вече днеска има пукнатини по самата къща, в самия гараж. И сме притеснени много, че може да се срути с цялата къща. От страх част от хората са настанили при роднини. Рехан Чакъров и семейството му обаче няма къде да отидат. Затова се надяват час по-скоро да се предприемат някакви мерки.
Баща ми не е спал с нощ цяла вечер да следи ситуацията. Според Хайредин Шериф, причината за пропадането е във ВИК аварията. Там е насип, докарано е пръст там на времето и направиха една малка подпорна стена отдолу и засяха малко дръвчета, но като се спукала тръбата и завляко и пръста надолу. От ВИК смятат, че причината за водопроводната авария е именно в свлачищните процеси. Естествено, с скъсването на водопровода проблема стана по-голям и има изключени част от имотите. И в момента точното и подготвяме временно да бъдат водоснабдени. Геолози и инженер-конструктори трябва да установят причините за активизирането на свлачищните процеси и как да бъде решен проблемът. Аз си мисля, че няма да бъде достатъчно да бъде укрепен само този участък. Има сериозни напуквания и при едни сериозни валежи, каквито се очакват в идните дни, цялата улица може да се свлече надолу. Прогнозната сума, необходима за укрепването на ската, е към 500 000 лева. Община Ветово обаче не може да осигури тези средства и ще кандидатства пред Междуведомствената комисия по бедствия и аварии. Днес отбелязваме 144 години от освобождението на София от османско владичество. На 4 януари 1878 година генерал Йосиф Гурко одържа победа в Софийската битка. Заради пандемията големи чествания нямаше и въпреки това и официални лица и много граждани се поклониха пред подвига на героите. Кметът на София Йорданка Фандъкова отбеляза, че столичани имат много поводи за благодарност и за признателност. По традиция беше отслужен молебен в катедралния храм Света Неделя. Именно там е бил и първият тържествен молебен след освобождаването на София. Тази година службата беше водена от белоградчишкия епископ Поликарп, който поздрави всички софиянци от името на негово светейшество, българският патриарх Неофит. Дай Боже, по неговите молитви, градът, столицата на България да се развива, да процъфтява и да благоденства нашия народ в мир, радост и единомислие. И от нашето минало към бъдещето, или поне така както си го представят зад океана. Предпазни маски с самостоятелно охлаждане, автономни превозни средства и космически капсули за многократни полети. Изложението за потребителска електроника се открива в Лас-Вегас след броени часове. И голямата новост е, че след 2-годишно прекъсване заради пандемията, събитието ще се проведе наживо с посетители. Разпространението на Омикрон повлия и на предстоящото изложение в Лас-Вегас. Заради отказ на някои компании, броя на участниците е 2200, наполовина по-малко от този преди 2 години. Залите ще са достъпни само за вакцинирани или преболедували посетители. Стриктно ще се следи за носенето на маски и спазването на дистанция. И все пак иновациите в сферата на технологиите ще изобилстват. Има цял куп различни неща, от роботика до изкуствен интелект, 5G, незаменяеми токени, много други технологии, включително хранителни и космически технологии. Толкова много неща, към които се стремяхме преди, се промениха само за няколко години. Новите обстоятелства, търсещите и предприемчиви умове, са родили технологични хитове като електрически хибрид между моторна шина и мотоциклет, дигитални татуировки, предпазни маски за многократна употреба с миниатюрно охлаждане, осигурено от прикрепен с магнит вентилатор, стени, които се трансформират в прозрачни видеоекрани, възглавница, която засича хъркането и нежно променя позата на главата, за да го предотврати, умна каишка за проследяване на домашни любимци и още и още. Очаква се през следващите дни около 70 000 души да се запознаят наживо с експонатите на изложението. Така се разделяме. Приятна вечер!